хора, аз съм Алекси, днес ще играем на FC Mobile 24. Така, започваме първо да вземем джемовете. Както виждате, съм събрал около 7, не 7, а 6000 джема имам. И след малко ще видите, защото исках да направим пак опенинг. Иначе целта ми до края на тази година е 10 фора, 10 събаста фора и так. И да, забавляйте се. Това ми пречи тук. И сега да започваме с пак опенинзите. Имам 6260 джема. Така. Така. Интересно. Мога да отворя един ултрапак или няколко малки. Няма си рискуваме играта, затова ще пробваме от тези да отворим 4 някъде или 3 и да започваме. Първи, дали ще има локаут? Няма локаут. И разбира се, безполезни играчи. Пак няма локаут. Так му си помислих, че ще има локаут. Ударихме 80, да видите. И още два пака остават локаут. Португалия, левбек, Пари Сен-Жермен. На момент не е зле, но надо ще го ползвам. И последен пак. И няма локаут. Да. Така. Сега... какво това е? Получавам по 10 на игра. 5, 20 демек. От едно такова получаваме по 40. Интересно. Ще ми трябва 2 дни, за да взема този левбек, но... Да. Worky. Имаме едно фри. Да видим дали ще има нещо интересно или пак ще губене на време. Отваряме и... нищо интересно. Искам се и четворка. И... май трябваше да отварям тия. Тибала, 9-3, Диего Силва, Дейвис, Джеймс, Крос. Интересно, ще разцъквам този сезон. Минали не бях много да играя, защото имах малко работа. Така.
Не ми трябват 8-5 джики. Така. Да видим първо дали изобщо. Страйкъра, Бербат Халанц имам, не ми трябва нов страйкър. Но айде ще вземем. Ще направим някакво exchange. Не тук. И тук не можем. Добре. Тук ще имаме само един единствен пак. Да му се падне нещо повече от 8-2. 8-2. Грилиш имам, не ми да. Добре хора, да започваме с мача, за да не губим повече време. UFC. Така, губене на време. Play head to head. И последната играта съм играл победа. И така хора, да започваме с нашия горе-долу добър отбор. О, и пича има Халанд. Добре. Халанд на Бербо. Бербо на Моисяла. Уайт. Моисяла. Бербо. И му взеха топката. Ай, Халанд. Защо Бербат? Това е Уайт. Вече се обърках. И си викам, защо Бербатов е то лак? Грилиш, Халанд. Халанд! 20 минута. Халанд. Най-добро. Така хора. И повежа бе до срещу нашия опонент. Сега. Трябва яко да внимаваме. Так. Или ще успеем да му вкараме на този втори гол. Не. Бербо нещо му има. Дори не си тичаше за топката. Халанд. Халанд на Бербо. Това трябваше да е фаулът. Белингъм на Бербо. И това ще е корнер. Бербо и пропуск. Моисяла. Бербатов. Защо? Не видях кой взе на Бербо топката, но защо му взе топката? Е въпроса. Да.
Аз почна. Чете, че си изпуквах и не видях, че сме започнали. Беро Мойсиала. Мойсиала на Белингъм. Неточен пас на Белингъм. Халанд. И нашия опонент атакува с Халанд. Нищо пък насече така. И Бербатов, разбира се, нищо не направи, пак не засече играта. Белингъм. Бербатов. Бербатов, айде стреляй бе, човек! Чиста. Той да подаде не може, да стреля не може. Бербатов, какво може, бе? Мойсиала. Бербатов. Разбира се, аз едва пипам това да стреля и пича я изкарва се едно само каза да стреля на Макс. Кон. Тъча спокойно. На кой бе, брат? На кой беше тази топка? Ами кажи ти на кой беше. И крайен резултат 1-0 за нас срещу нашия опонент. Доста добре представя от него, но недостатъчно. От кух. Ами. Добре. Патрира Лорд. Добре, имаме още много време. Но още един матч. Лидерборда не на топ. Про 3 сме на 1 милион. Миналия път сме си седяли на едно место. Тъй че сега поне сме добре. И сега един гол, едно комбо, една победа. Сега да видим дали ще има още една победа с поне още един гол. На едно от два ще се опитам. Ако ни вкара два, ще пробвам да го обърна с 3. Имам предвид, той вкарва 2, аз вкарвам 3 гола. И да, сега ако има отново, ще е малко странно. Даже няма да е странно, ще е нормално. Флап. Няма Роналдо, има Халанчо. Така. Защо подаваш на единствения човек, дето не е открит? Пак заби. Взеха ми топката, докато стрелям. Защо все едно стрелям? Иска директно Роналдиньо и Халанд. Добре, Бербатов. Засече ни за топката. Разбира се, силно Бербатов не си направи финта.
Добре, му изсяла. Леле, Бербатов да направи нещо. Да, разбира се. Сега ще ми изпиша известието, вместо преди малко и вместо да стрелям, да вкарам гол. Бербатов. И Бербатов нищо не направи. Бербатов абсолютно нищо не прави. И защо подадох на другия играч, не на моя, и аз не знам. Първо по време 0-0. Второ. Белингъм стоп. Белингъм си остави просто топката. И разбира се за Сала. Ако той не вкара, няма да е за Сала. Така. Разбира се, Бербатов ще се върти като помпал и нищо няма да направи. Но... Така. Белингъм е с топката. Белингъм вкара по-бързо от Бербатов. Това не знам как трябва да се получава, но да. Браво на Белингъм. И повеждаме се до 0, но все пак трябва да внимаваме. Разбира се, Бербатов нищо няма да направи. Така, Бербатов, разбира се, ще отиде право в него, вместо да си изпълни както трябва да си му е самия финт. Той се заби просто. И Халанд почна се... Добре. Пак победа 1-0. Доволен съм, освен от Бербатов. И Халанд съм доволен целия отбор. Иначе те абсолютно нищо не направиха. Добре. 2 комбата, 2 победи. Така. Реварди. Колко имам? 2300. Така. Айде, ще пробваме късмето. Да. Не, си събирах 6000. Локаут.
ли са за мен. И хора, мисля това да е от днешния клип, тъй като виждате как се справяме потресаващо и просто няма смисъл, мисля, да изиграме още един матч, не ми се рискува. И да, това ще от мен. Аз съм Алекс, абонирайте се. Всъщност сега изчакайте за малко. Преди да отворим и този плеер 1. Нищо интересно. Тук какво имаме? 30 002 Basic Player. И добре хора, както казах, това ще е от днешното видео. Ако ви е харесало, абонирайте се, лайквайте и ще се чуем следващия път. Аз съм Алекс и това беше от мен. Чао!